Политическа коректност? Що за бавно... Извинете, що за болен мозък е измислил това понятие? Днес всички са толкова чувствителни. Баща ми казваше, Дейв, като бях на твоите години, нямаше афроамериканци, такива от азиатски происход или коренни американци. Имаше си американци. И негри, пуерториканци и италианци. Здравей! Здрасти! Как мина денят ти? Мисля, че добре. Мина добре. Даже много добре. Приятен ден, Лари. Беше кошмар. Чакахме цяла вечност и се наложи да поговоря с него. Не научих кой знае колко за Лари, но знам много за хобитите. Подвижна топка. Сгреших. Все пак съм му баща. Трябва по нещо да си приличаме. Аз съм му баща, нали? Почти сигурно. Ей, чакайте малко. Здрасти, господин Голд. Как ги карате? Не се давам. Какво искаш, татко? Трябва ли да правиш това, което правиш насред дневната ми? Беца, да отида в моята стая. Не, останете. Аз ще изляза. Но ще бъда от другата страна на вратата. Така да знаете. Защо още ходи с Беца? Това вече е прекалено. Защото е негър ли? Какво? Не е важно дали е бял или негър. За мен са важни хората. Тези, които искат да правят секс с дъщеря ми и тези, които не искат. А този иска. Прекалено опитен е за нея. Откъде знаеш? Защото се мисли за отворко. А отворковците правят секс. Знам го, защото и аз бях отворко. Не искам Хилари да е отворена. Искам да бъде фригидна. Сигурен ли си, че само това не ти харесва у него? Само това е. За мен няма значение, че ходи с негър, стига да се омъжи за евреин. Не останаха много от нас. Не искам тя да разводни еврейския генофонд. Сериозно? А ти какво си мислеше, когато разводни римо-католическия? С две думи, не искам повече да го виждам тук. А защо се съгласи за барбекют? Какво барбекю? Казах ти, че поканих Беца и родителите му на барбекю в събота. Не си ми казвала за барбекю. Казах ти 2 пъти. Защо ли изобщо говоря с теб? Поканих ги преди час, но така е много по-лесно, отколкото да го питам. Защо си поканила родителите му у дома? Щом Хилари ходи с Беца, защо да не се запознаем с родителите му? Хилари съгласна ли е? Поканила си родителите на Беца? Да не си откачила? Няма да дойде, няма да стане, не. Тя беше много развълнувана. Няма да дойде, няма да стане, не. Те се оказаха много приятни и интересни хора. Той е педиатър, а тя е дизайнер. Значи и за това било всичко. Дизайнерски съвети? Не, Дейв, заради Хилари. Това е важен момент в нашите взаимоотношения и искам да се сближим. А и защо да нямаме нови приятели? Нови ли? Аз не харесвам дори старите. Те също не са във възторг от теб. Кои? Да не би някой да е казал нещо за мен, а? Аз съм очарователен. Нова телевизия представя американския сериен филм «Войната в къщи». Сценарист Роб Лотърстейн. Тате, може ли да ти покажа нещо? Да. Добре, Чакай малко, какво правиш? мисля, че му има нещо. Ти си само на 13, то ще ти расте. Не става дума за това. Добре, де. Дай да го погледна. Добре, Боже, казваш на децата си, че могат да говорят за всичко с теб, но... Майк, правил ли си... Сещаш се. о, да. Често ли? Питаш дали ми е навик? Не. Така ли е? Навик ли ти е? Да. Тогава ще те попитам нещо. Какво използваш, като го правиш? Не знам, понякога списание, но най-вече въображението си. Не. Какво използваш, за да вървят нещата гладко? Не знам. Добре, виж, Майкъл, мисля, че не го правиш правилно. Така ли? До сега мислех, че се справям чудесно. Слушай, ще намеря начин да позагладим нещата. През това време не го докосвай 1 седмица, ясно? Цяла седмица? Няма да забравиш как се прави. То е като колелото.
Най-доброто колело на света. Защо ти трябваше да ги каниш? Не искам да съм като майка си. Тя изобщо не се интересуваше от мен. Била си голяма късметлийка. Ще поговориш ли с татко и ще го помолиш ли да не ме излага днес? Стига, скъпа, кога те... Добре, ще поговоря с него. Скъпи, нали знаеш как се държиш понякога с непознати или с познати? Може ли днес да си различен и да внимаваш какво говориш? Да не мислиш, че съм животно? И не мога да се контролирам? Има и малко вяра в мен. Правиш пили и ребърца за семейството на Беца? Да, знам, че са негри, но това е барбекю. Какво да направя? Спагети и кюфтета ли? О, не, ти си италянка. Дано не съм те обидил. Не, помислих, че правиш бургери. Но това е чудесно, скъпи. Вече всичко ми стана ясно. Лари, помогни ми за барбекюто. Защо? За да направим нещо заедно. О, наказан ли съм? Не, виж тук, полей това с сос. Става ли? Какво правиш? Това е като в рекламата. Може ли да е станала някаква грешка в болницата? Добре, просто... Разкарай се. Как можаха да постъпят така с мен? Това е най-гадният ден в живота ми. А това е най-гадната седмица в живота ми. Поне татко не иска да сте гъсти и да бъдете заедно. Да, прав си. Благодаря за разходката. Имате прекрасен дом. Сериозно? А не мислиш ли, че дневната е прекалено старомодна? Аз бих се лишила от традиционното канапе или масичката за кафе. Бих създала кътове, кът за четене, музикален кът. Да, кътове, интересно. Не мога да си ги представя. Би ли ми ги скицирала? И така. Гледа ли бейсболния матч? Съжалявам, просто изобщо не знам защо сме тук. Децата ни не са тръгнали да се женят. Моля те. Боже, опази. Всъщност, предпочитам да ходиш чернокожа. Ей, аз не си падам по кръстоски и сватосвания, нали се сещаш? Аз дори не исках да идваме тук. С Ванеса се скарахме заради това. Не исках да кажа това, че ти играеш голф и аз играя голф. Не е ли чудесно? Трябва да оценяваме тези моменти, защото докато се обърнеш и децата ще бъдат в колежа. Надявам се Беца да влезе в Йейл. Аз съм учил там. Да, ние бихме се радвали Хилари да завърши гимназията. Няма защо да се притеснявате за нея. Няма голямо значение в кое училище ще учи, нали? Да. Какво искаше да кажеш? Ами, тя е хубавичка и е бяла. Може ли животът ти да е труден? Сбие с мен. Аз бях по-големият и просто се оттеглих. Да. Но това няма да се случи днес. Аз съжалявам. Какво каза? Че белите не полагат усилия ли? Дейв, храната е чудесна. Ела на масата. Не бих стигнал до там, но да. Афроамериканците трябва да работят повече. Знаеш ли колко здраво се потрудих, за да вляза в Йейл? Не мислиш ли, че си попаднал прекалено лесно в Йейл? Татко, моля те, умирам от глад. Как си го представяш? Признай, че по-малко чернокожи кандидатстват в Йейл, нали? Така или иначе, има запазена бройка места за такива като вас. Какво искаш да кажеш? Че съм влязал в Йейл с квота? Защото никога не съм ползвал привилегия за това, че съм чернокож. Не съм казал нищо за квотите за чернокожи, нали? Нито съм те нарекал пионка. Какво? Мислиш, че съм пионка? Не, казах, че не си пионка. Не бъди толкова чувствителен, Омар. О, значи станах свръхчувствителна пионка. Добре. Знаеш ли какво? Това приля чашата. Да си вървим. Не, няма нищо. Не, Вики, щом иска да си ходи. Той каза, че насила е дошъл тук. Знаеш ли, мисля, че си пада расист. Ванеса, Беца, да си вървим. И още нещо.
Той не одобрява връзката на децата ни. Треперят му гащите от страх да не си направят капучино бебета. А щом не иска да подкрепи дъщеря ни и нейния приятел, ще му кажа: прав ти път. Виждате ли? Затова не обичам да каня гости. О, Боже! Дори не знам откъде да започна. Ти измий чиниите, аз ще ги подсуша. Какво си мислеше? Защо изобщо стигна до там? Защо се караш на мен? Ами Омар, а? Чули го? Хилари е бяла, няма да има никакви проблеми. Не знае какво говори. Дъщеря ми има купища проблеми. Това не те оправдава. Трябва да се извиниш на Хилари и на Омар. Добре, първо вече се извиних на Хилари. Стига, скъпа, нали няма да ми се разсърдиш? С нея сме на чисто. Но забрави за Омар. Защо да му се извинявам? Защото това е семейството на приятеля на Хилари. А след твоята изцепка сигурно ще му забранят да се вижда с нея. Чудесно! Значи все пак ще има полза от барбекюто. Добре. Знаеш ли какво? Ти реши дали да му се извиниш или не. Какво ще направиш, ако не му се извиня? Ще ме лишиш от секс ли? Не, защо да наказвам и себе си? Ще правя секс с теб, но не очаквай да ти говоря. Да правим секс и да не ми говориш? Не бих казал, че това е заплаха, Вики. Омар? Здравей. Ванеса ме пусна да вляза. Имате направо прекрасен дом. Да. Белите собственици са завързани в мазето, Дейв. Добре, виждам, че все още си ми ядосан. Слушай, исках да ти кажа, че ако с това, което наговорих вчера, съм те засегнал, не е било нарочно. Добре, де беше нарочно. Но сега съжалявам. Исках само да знаеш, че не мисля, че си пионка. Сигурен съм, че си се потрудил за всичко, което си постигнал. Просто се опитвам да ти се извиня. Приемам извинението. Честно казано, аз също те провокирах. Няма проблем. Жена ти те накара да се извиниш, нали? Как мислиш? Много бързо се изправяш, затова биеш наляво. Остани наведен дори след удара. Скъпа, това беше най-прекрасният ден в живота ми. Видя ли? Не е толкова трудно да се извиниш. Не, това беше гадно. Но дадох няколко съвета по голф на Омар, а после той ме заведе в Уестбрук Кънтри Клъб. Скъпа, това е обетованата земя. Никакво чакане. Студена лимонада на всяка дупка. Има снек бар, където дори не плащаш. Няма надзор. Виж, свих пиле Цезар за теб. Ако добре си изиграя картите, ще бъда там всеки уикенд. Лари, ходи ли ти се в Уестбрук Кънтри Клъб? Може дори да ти уредя уроци по голф. Чудесно. Предполагам. Ако се налага... Продължавай да го насилваш да играе голф. Години наред това ще бъде чудесен повод за терапия. Той е мой син. Искам да бъда поне 10 минути с него, без да искам да се самоубия. Вместо да го караш да прави нещо, което ти харесваш, направи нещо, което той харесва. Предпочитам по моя начин. Защо не се разкараш, Тапако? Добре, изчезвам. Какво става? Скъсах с Беца. Защо? Дано не е заради барбекюто, защото сега всичко е наред. Не, защото той е идиот. Добре ли си, скъпа? Не, Беца е такъв изрод. Изрод, чието баща членува в Уестбрук. Няма да мога да ходя на безплатни курсове. Просто няма да мога. Защо? Какво говориш? Той е добро момче от порядъчно семейство. Умен е, готин е. Дали ще можеш да си намериш по-добър? Дейв? Не виждаш ли, че е разстроена? Миличка, искаш ли да поговорим? Аз искам.
Защо скъса с него? Дейв, моля те. Не, каква е причината? Какво като е негър? Ние сме те възпитали в далтонизъм. Татко, наистина ли искаш да знаеш? Да. Беца ме притиска да стигнем до края, а аз още не съм готова. О. Какво друго? Дейв! Какво? Страхотно. Да продадеш дъщеря ни за една игра на голф. Що за човек си? Добре, знам, съжалявам. Наистина, съжалявам. Просто... Аз много, ама много искам пак да играя в този клуб. Това Майк ли беше? Майк, скъпи, добре ли си? Какво има? Подпали ми се пениса! Какво? Това смазочно масло, което ми даде, ме изгаря. Дал си му смазочно масло? Винаги си искала да бъда по-загрижен баща. Спокойно, скъпи, просто го се наплискай с вода. Какво си мислиш? Не, той често си е правил, сещаш се, и за това го е възпалил. Защо не си ми казал, той и мой син? Това нормално ли е за тинейджър и колко често, много ли? Вики, искаш ли да знаеш истината или предпочиташ да останеш невежа? Да, има логика. Здрасти. О, не. Нали не трябва да играем голф сега? Не. Тогава, какво искаш? Трябва ли да искам нещо? Не може ли да дойда без причина? Никога не си го правил. Още ли играеш с Лего? Понякога. Добре. Легото е готино. Какво строиш? Това е замък. Тоест крепост. Не, това е замък. Така ли? Това сигурно е... Ами и тези тук да не се опитват да щурмуват замъка и да опънат готините мацки? Аха. Това беше възстановка на подписването на Магна Харта. Но баща ми се старае. Ще го метна. Добре, ето ги варварите. Внимавай! Ще стане кървава баня. Омар, мой човек. Беца си е забравил раницата. Да, те скъсаха с Хилари. Надявам се това да не засегне и нас. С теб трябва пак да поиграем голф някой път. Може да дойдеш с мен на курса. Или аз да идвам при теб в клуба. Всъщност, това не е добра идея. Защо? Заради пилето Цезар ли? Какво пили Цезар? Няма значение. Има ли някакъв проблем? Виж сега, Дейв, аз не мисля така, но кънтри клуба просто не харесват хора като теб. Хора като мен ли? Тоест такива, които могат да засенчат другите? Не знам как да ти го кажа. Не допускат евреи в клуба. Това беше шега, нали? За един път може, стига да не се превръща в навик. Чакай. Сериозно ли? Не допускат евреи? Но пускат теб. Аз не съм евреин. Да, знам, но си негър. Накъде биеш, Дейв? Просто си спомних, че ми каза, че не си се възползвал от това, че си чернокож. Аз не съм пионка. Не казвам, че си, но само едно чернокожо семейство в клуба на бели. Защо мислиш, че са те допуснали? Защото си страхотен човек ли? Знаеш ли какво? По-добре да съм пионка в Уестбрук, отколкото бял, който играе на тъпо безплатно игрище. Боже, как ще ми липсва този антисемитски кънтри клуб? Поне Хилари скъса с Беца. Да, това значи, че по-често ще си у дома. И в лошо настроение. Ще има нужда от мама. Обичам, когато е нещастна. Лека нощ. Скъпа, добре ли си? Знам, че преживя тежък ден. Искаш ли да дойда да поговорим? Не, добре съм. С Беца се сдобрихме, пак сме заедно. Добре. Обичам ви. Добре ли си? Искаш ли да поговорим? Мръсни неща ли?
Ролите озвучиха артистите Ева Демирева, Виктория Буреш, Симеон Владов, Тодор Николов.